И здравейте хора! Сега играем на Figure All. На Figure отваряме скобата, All затваряме скобата. И тук, разбира се, играе и моят братовчет Димитър. Да. И се... Никола! Да. Затварям. Разбира се, тук майка му ще се... И той затвори и ми беше достатъчно отчаяно до момента. Първата библиотека. И ето го ръката и буксикота. Бърбър бътъпин трал трал. Little baby. Coming with the blue. Whoops. Sweet little. Валя, фига себе. Преди да изпапка и с неговото сладко лечице. О май гаш. Капибара джампа. Риди даг. Быстро. Та-та-та-та-та-та сахур. Тун-тун-тун-тун-тун. Та-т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 а. Как се казва? Някакъв сурач. Който е чисто. И сега мисля да приключим видеото, защото братовчет ми е левна. Чао и приятно гледане на следващото видео. Абонирайте се и лайкнете моят канал. Чао!